Веда наистина е институция, защото малко хора могат да постигнат това, което вие сте постигнала и да изградят това, което сте направила не само за вас, за вашите близки, а за поколенията. И веднага ви връщам назад. Как се случи това? Мечта ли беше? Какво се случи? Защото колко години? Веда е повече от 25 години. 28 години вече. Близо 30. Да. Веда е едно от първите частни училища. Първата е едно от първите частни детски градини, които се създадоха преди близо 30 години. Ние специално учредихме детската градина и училището през 1998 година и от тогава насам през цялото това време работим само и единствено в полза на децата. Развиваме идеята, която ни беше вдъхновила преди толкова много години. Усъвременяваме я, правим я иновативна, надграждаме, устремили поглед в бъдещето, защото образователната система наистина трябва да пази ценностите на обществото, но трябва да гледа и в бъдещето, защото ние възпитаваме и обучаваме хора, които ще влязат в пазара на труда след 15-20 години и тези перспективни линии, които залагаме в момента, ще им бъдат изключително полезни тогава. Да, да.